Bebemiz. Ya bak. Явиш. Не знам как се казва. И аз не знам. Ей, явиш. Виж, виж Коки. Коки? Айде, Коки ще му вика. Близи, а? Близи, не, не. Ей. Я пусни котката да видим, ама не вярвам. Не, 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 тя не може да го нападне, а не се бои. Не. Спир.